Shunya is a beautiful paradox. В Шунь има много красив парадокс. Because you cannot, in the physical plane, create a vacuum. Защото в физическото пространство не може да се създаде вакуум. Physically, it does not exist. Физически вакуума не съществува. So we say when we become zero, И ние казваме, когато стане нула, infinity arrives. тогава идва при нас безкрайността. So the idea in part of being that zero, empty, Идеята на това да постигнеш нулевото състояние, да изпразниш ненужните неща, is to let everything come. е да позволиш на всичко да дойде пред теб, Because there's a place for it. защото вътре има място. When we are so filled and so busy, Когато сме толкова изпълнени с всякакви неща и толкова заети, there's no space. няма място. So we need to create space Така че трябва вътре в себе си да създадем място, so the infinite can arrive. така че Вселената или безкрайното да дойде при нас, да влезе в нас. And then we find the flow. И тогава намираме ток или течение, което искаме да намерим. And we just know. И тогава вече наистина знаем, Because you've had the experience. защото наистина сме го чувствали и разбрали отвътре. And when you have that aha, И когато имате този момент на аха, that moment of realization, на разбирането, на осъзнаването, and you just know, и просто знаете, what that brings you is confidence това ви донася много увереност. and self-trust. И също самоувереност, вярване в себе си. And it starts becoming a very positive upward spiral of events. И тогава започва да има много позитивна спирала, която върви нагоре. И да случва се нещо. Good things just start happening to you. И хубави неща започват да се случват. You're in the right place at the right time Винаги си на правилното място, на правилното време. because you're in alignment. Защото тогава сте в тази баланс, подреденост с тока. You're in the right frequency with both space and time. И тогава сте в правилната вибрация и правилната честота на времето и място. And so the environment starts serving you. И тогава външната среда започва да ви служи за вас. And that is a wonderful power. И това е чудесна сила. And that's what intuition gives us. И това е, което интуицията ни дава. And we need to develop that. We want to develop that. И ние искаме и трябва да развием тази интуиция. And as we start to trust it, И когато започнем да вярваме на интуицията си, we start listening more. започваме още повече да слушаме. We start hearing more. И още повече да разбираме и да чуваме. And at first, maybe it's little things. И в началото това са малки неща. And then we're going to go, oh, that really worked well. И когато се кажем, това наистина беше добре, го работи. So do it for something a little bigger next time. Следващия път за нещо по-голямо. And slowly, our confidence builds. И бавно, нашата увереност се нараства. We learn to trust ourselves rather than doubt ourselves. И тогава се научаваме да вярваме на себе си, вместо да се съмняваме в себе си. And that is the significant key to success. И това е най-големият ключ към успех. Sometimes we do something or didn't do something. More often we didn't do something. Понякога правим, понякога не правим нещо. По-скоро не го правим. And later we think, oh, I should have done it. И след това си мислим, да бях го направил. I knew it was the right thing to do. Аз знаех, че това беше правилното нещо. But I just didn't have the confidence to do it. Но нямах самоувереността да го направя. So we learn to go to that zero shunya, meditate, be still. Така че се научаваме да бъдем в това състояние на нула и да медитираме и да бъдем в тишина. Let the genius speak to you. И да оставим геният да ни говори. When he or she speaks, listen Когато тя или той говори, слушай. and then act upon it.
wow, И тогава наистина ще се очудите. it really worked. Това наистина проработи. So then we learn to repeat. We just get better and better. Тогава се научаваме да повтаряме същото нещо. Self-trust, Вяра в себе си, self-love, любов към себе си self-esteem, и самочувствие. fundamental characteristics for our success in life. Фундаментални характеристики за успеха в